Здравейте приятели, Изправяме се пред поредният опит на западните държави по някакъв начин да ограничат и да изолират Китай и Русия, като много често тези две страни вече се поставят под общ знаменател, когато става дума за политиките идващи от Вашингтон, Брюксел, от Лондон и от всичките останали съюзници. На Запада. За какво става дума конкретно в този случай? Смята се, според една от статиите на Политико, че след 22 септември в Нью-Йорк по време на Генералната асамблея на ОНЕ ще бъдат обсъждани общи действия за ограничаване на достъпа на Китай и на Русия до. Системите за комуникации, подводните кабели, които свързват Европа и Съединените щати, спирането на участието на китайски фирми в прокарването на такива кабели, и освен това и много други ограничения, свързани с строежа на подобни инфраструктурни проекти. Успоредно с този елемент, въпреки че тук по-скоро економически ще бъде ударен Китай, се развива и тезата, че Русия пък е страна, която може да навреди на действащата такава мрежа, ще се върви към засекретяване на трасетата. Въобще е доста интересен опит за спиране на Противниковото влияние, защото за огромно съжаление вече можем да говорим за това, че с тях ги разглеждат като противници. Успоредно с всичките тези истории се развиват още няколко направления. В Reuters се появи една интересна статия, която говори за. Сътрудничество в военно-техническата сфера между Русия и Китай и за това, че в едни от новите руски дронове са използвани китайски двигатели, които обаче се оказа, че не са съвсем китайски. За това ще ви разкажа също появата на тази новина, която изтича през Европейска разузнавателна агенция, не оказват точно за коя и какво точно става дума, кои са хората, които са им дали информация, не пише в Ройтерс, защото изрично е споменато, че са го поискали да не бъде представено това нещо. Та, как ще се отрази всичко това? По какъв начин ще започнат Европа и Съединените щати да гледат на това военно сътрудничество между Русия и Китай? Според мен е доста ясно. И ще имаме определено нови удари, като този път те ще са едновременно срещу Русия и Китай. Имам предвид економически удари. Има за сега слухове за нови санкции, които Съединените щати ще въведат вероятно на 27 септември. Все още е рано да се каже дали и точно какви ще бъдат, но има някакви основни рамки за следващия етап на търговската война между САЩ и Китай, която естествено ще засегне и Европа, пък ще засегне и Русия до голяма степен. И като казвам и Русия, тук трябва да подчертая, че и Русия, според Сергей Рябков, знаете, заместник външния министр на Руската федерация, според него и Русия също може да се включи в серия от санкции към Съединените щати, като спре стратегически ресурси, които в момента продължават да се ползват от американската економика, между другото не само от американската. Та и за това ще говорим докъде могат да стигнат всичките тези търговски войни. Забелязвате, че за това никой не говори по нашите медии или поне някак си се завуалира. Чували сте естествено за метата, които Европейския съюз вдигна за производителите на китайски електрически автомобили, но само това, другите неща някак си остават в страни, а България безспорно ще бъде засегната, тъй като всички големи западни економики ще бъдат засегнати при прекъсването на тези нормални линии на обвързване, които сме имали в предишните десетилетия по време на безпрепятствената глобализация. Сега, както виждате, се чертаят нови нови, нови линии. И ето заради това си струва да слушате и нашия канал. Не забравяйте да се абонирате за него както в YouTube, така и в Telegram. И не забравяйте, че ако искате да ни подкрепите, най-лесният начин е като си купите книга, моята нова книга от издателството ни Книжен плъх, в сайта Букрат. Само от там може да си я купите. Естествено и на представенето и което ще бъде на 18 септември в аулата на Софийския университет. Сега се връщаме към тая история, която се развива между Европа, Съединените щати, Русия и Китай, т.е. в целия свят. Това, което намериха от Политико, е един документ, озаглавен за сега в предварителния текст, съвместно заявление от Нью-Йорк, което се смята, че ще бъде гласувано, както ви казах, някъде по време на общото събрание на заседанията на общото събрание на ОНЕ между 23-24 може и по-нататък да успеят да го съгласуват. По първоначалните данни от текста ще бъде заявено, че ще се изолират фирмите от Китай и Русия и няма да бъдат използвани те вече за прокарването на тези стратегически телекомуникационни кабели, които вървят под морето. Като една от основните причини за недопускането на Русия до това нещо е, че се твърди, че още от 2014 година Русия се занимава с саботажи, срязване на такива кабели и включително използването им за извличане на информация от данните, които текат по тях, т.е. подслушване през кабелите, които вървят по дъното на морето. Заради това, за да не знаят руснаците и китайците откъде минават тези кабели, вероятно това е една от причините техните компании да не участват в строежа. Естествено, другото, което можете да видите тук е идеята за подпомагане на американските и европейските компании и на останалите съюзници, защото има и японски фирми, които се занимават с полагането на такива кабели. Важното е, че в документа изрично е заявено, че ще се прави опит всякакви компоненти, които иначе се купуват от Китай, и самите кабели и други компоненти, свързани с полагането на тази инфраструктура. Да не бъдат закупувани от Китай, а вече да се произвеждат на други места и да се купуват такива, защото версията, която ще се застъпи в документа е, че само по този начин ще може да се гарантира продължителната поддръжка на тази инфраструктура, иначе всичко ще е зависимо от Китай пак отново, и по този начин няма да може да се гарантира функционирането на тези кабелни трасета, за които е толкова важно да се мисли, защото оттам минава. Практически цялата информация, с която ние работим в днешно време, и освен това, на базата на нея се поддържа и цялата електронна економика, която въобще не е малка в днешния свят. Бих казал, че даже напротив, в много отношения е водеща. Но, когато четох всичките тези неща за ограниченията върху китайските компании, си спомних за едно друго нещо, и това е, че когато започна да навлиза 5G системата за мобилните телефони, се появиха слуховете за голямата вредност на 5G мрежата, за това как тя влияе на животните и на хората. И тия слухове вървяха и се разпространяваха изключително активно, докато имаше китайско участие, възможност за присъствие на китайски компании в Европа. В момента, в който в европейски, въобще и в Съединените щати също така забраниха навлизането на китайските фирми в 5G системите, изведнъж рязко изчезна Тая история изчезнаха версиите за това колко е вредна 5G мрежата. Даже напротив, започнаха да обясняват, че тя всъщност едва ли не даже е полезна, защото много бързо пренася данни. В интерес на истината, всякакво такова облъчване не можем да смятаме, че е много полезно, но това, което ми прави впечатление е начина на борба економическа. Вече има не, че някога не е било така, но в момента се виждат всякакви похвати в този случай. Важното е, че се достига в един момент, в който вече официално забелязваме, че ще се подписват документи, които ще изкарват на много високо ниво това економическо противопоставяне, което до сега все пак бе отричано. Имаше доста сериозни спорове. Естествено и в момента не е 100% сигурно как ще се развият събитията, защото знаете, че например в случая с налагането на митата върху колите електрическите, които идват от Китай, компонентите от там, се оказа, че е доста трудно да се направи, да се вземе такова решение. Германските компании бяха дълго време срещу това, с притесненията, че Китай може да затвори пазара, включително и за германски коли, които да бъдат изнасени на там. Това за сега не стана, но не означава, че Китай няма да предприеме някакви мерки в бъдеще. За момента е ясно, че от Европейската комисия правят сундажи сред всички страни членки, за да могат да издействат това Евросъюза Общо да подпише това споразумение от Нью Йорк, за което се говори, и евентуално да се изграждат и други политики, насочени за ограничаването на економическото присъствие на Китай. Тук в този случай смятам, че ще влияят и много други елементи, които да настроят и обществото, пък и политиците в тази посока, да ги накарат да мислят, че това е правилният вариант за сдържане на Китай. Ето, например, наскоро се очерта, мисля, че даже вчера писах в Телеграм за преминаването на два германски бойни кораба през Тайванския пролив. Това до голяма степен ще влуши политическите отношения между Берлин и Пекин. И другото, което виждаме, е, че все по-ясно се прокарва линията за а, пълното сближаване между Китай и Русия в военната сфера и включително едва ли не участието на Китай под една или друга форма в а, войната в Украина. Като Reuters излезе с а, такава новина, казаха, че една от европейските разузнавателни агенции им е дала информация за това, че са намерени нови модели руски дронове, тъй наречената Харпия, които приличат доста на иранските работили до сега. Става дума за Шахет. Има такъв руски вариант, който е Геран-2. Но тези дронове са различни от това, което се прави като Харпия, защото тя е преди всичко с руски компоненти, но двигателят е китайски. И в разследването на Ройтер се цитират конкретните компании, които участват и продават тези компоненти на Русия. Пряко се обвинява от страна на тези интервюирани анонимни лица от разузнавателни агенции, Пряко се обвинява Китай за подпомагането на военните усилия на Русия. Твърди се, че над 2500 такива машини са били произведени с китайски компоненти и са използвани за дълбоки удари срещу Украина. И ясно е, че Китай по един или друг начин изпраща свои машини с двойно предназначение. Но конкретно по повод на дроновете бе обявено на 1 септември след така едни пререкания с Белия дом, че Китай ще затегне изключително много режима за продажба и въобще разпространяване на такива машини. Но това, което е важно да се знае, е, че по принцип в масовото производство на дронове Китай е най-напред. И съответно такива машини китайски се използват и от двете страни. Украина има изключително голямо количество и руснаците, особено тези а, FPV дроновете, с които атакуват малките дронове камикадзе, те в много от случаите са изцяло китайско производство. Да, естествено има и местни модели, които правят и в двете страни, но тъй или иначе най-ефтините и най-разпространените са китайските. Но това е един и аспект. Тук говорим за нещо доста по-масштабно в този случай, но интересното в цялата работа е, че се оказва, тези двигатели, които са влагани в новото производство на руски дронове, да, наистина се правят в Китай, само че модела и разработката е германска. Тоест, .е. германците са направили такива, изнесли са производството в Китай. И ето в момента тези дронове вече се използват в руски машини, които летят към територията на Украина. Така че тук би могло Евросъюза да се замисли за налагане на санкции върху някои германски компании, които реално погледнато участват във войната по този начин. Много е тъжна цялата тази история, но тя ни демонстрира в каква посока се развива всичко и за пореден път, според мен, показва, че най-важният вариант, най-бързото, което трябва да се направи, веднага да бъдат спряни бойните действия, защото това до голяма степен ще лиши и големите компании от този финансов интерес – а е безспорно, че това е един от водещите елементи при началото и продължаването на тия конфликти и колко се може повече оръжия да бъдат продадени и всякакви други неща. Иначе критиките от страна на Запада към Китай, помощта за Русия продължават от много дълго време. Йен Столтенберг на 6 септември говори по тая тема, но за момента нямаме но за момента нямаме някакви радикални действия, например, от страна на НАТО. От друга гледна точка, Британия вече е наложила санкции върху много от тия китайски компании, които работят и изнасят различни компоненти, евентуално с двойно предназначение към Русия. Но вие виждате, че Британия вече е в общи линии няма абсолютно никакви скрупули в външната си политика. Ето най-низката точка достигат отношенията с Русия. Изглежда, че в тая посока ще вървят и нещата с Китай и то много бързо. А крайният резултат от всичко това, от този непрестанен натиск, идващ от западния свят, е, че Русия и Китай все повече ще се сближават просто защото нямат друг вариант за действие, освен да се обединят, за да се противопоставят на Запада и неговите съюзници. И тук, като говорим ето за британските санкции, трябва да кажа, че се очертава началото на новата търговска война между... Китай и Съединените щати. За сега това са по-скоро слухове, които изтичат през различни източници от Белия дом, но се смята, че някъде, най-вероятно на 27 септември, ще бъде обявено официално това ново затягане на мерките за китайския внос в Съединените щати. А числата са ужасяващи. Говори се за повишаване на митата. 100% мито върху китайските електроавтомобили. 50% мито върху китайските компоненти за слънчеви батерии и такива слънчеви инсталации. 25% върху стоманата, алуминия и акумулаторите за електроавтомобили. Което е изключително сериозен удар и практически ще спре работата на един от основните така, сектори, в които Съединените щати и Китай си сътрудничат. Между другото, там нещата са много неясни как ще се развият. Предполагам, че знаете, че демократите са тясно обвързани с зеления сектор, идеята за зелената сделка и всъщност голяма част от американските компании, които се занимават с такъв тип производство, естествено ще бъдат доволни да изчезне конкуренцията в лицето на Китай. Но каква ще бъде реакцията на Китай, ето това е неясният въпрос. Тук къде ще дойде, какво ще направят китайците, дали те ще отговорят със същото и как ще се отрази това в общи линии на глобалната економика? Има вероятност да бъде доста негативен този елемент. В това направление се движат размислите и на руското ръководство. Както ви казах в началото на клипа, руският заместник външен министр Сергей Рябков обяви, че в Кремъл вече обсъждат възможността напълно да спрат износа на някои от ключовите суровини към Съединените щати и други тяхни съюзници. За какво става дума като ключови суровини? Уран на първо място. Съединените щати използват предимно руски уран при своите разработки за ядрената си програма и с спирането му ще трябва да търсят други доставчици. А в момента вариантите не са твърде много. Естествено има, не е да няма, но като цяло ще бъде вероятно на доста по-високи цени. Другото нещо, което за момента Русия обсъжда да спре като износ към САЩ са никел, алуминий титан. Се метали, които Русия произвежда в много големи количества, продава ги... На сравнително ниски цени на фона на световния пазар и естествено това ще удари ключови производства, свързани включително и с отбранителната индустрия на Съединените щати и съответно с производството на оръжия. Знаете, че в момента САЩ и економиката им разчитат изключително много на повишеното търсене на оръжие и ето всичките тези. Договори, които се сключват с Европа, която изпразни своите арсенали, за да ги даде на Украина, сега трябва да бъдат подновени. САЩ много разчитат, че те ще могат да направят това нещо, но определено спирането на доставките на тези метали от Русия ще ускъпи най-малкото продукцията. Това означава, естествено, че Европа ще плаща за всичките. Тези сблъсъци, но Европа не стои в страни. Определено, тук трябва да сме категорични, че европейските държави също влизат с пълна сила в този економически сблъсък, който не е много ясно докъде ще доведе. Според мен той вреди като цяло на всички економики. Забелязваме в момента, че китайската економика не успява да се възстанови достатъчно бързо. Естествено, това е свързано. С всичките тия процеси и на прекъсване на доставните линии, които минаваха в един момент лесно през Средиземно море. Сега там нещата са по коренно различен начин изглеждат. Естествено, връзката през Русия към Северна Европа и всичките политически елементи, които се намесват в цялата тази игра, защото естествено, и економиката и политиката са много тясно свързани който говори, който твърди, че това не е така, явно си няма никаква представа от света, в който живее. И от тук нататък въпросът е докъде може да се стигне в това противопоставяне, а явно, ако се окажат верни тези слухове, така както изглеждат за сега по-скоро, че ще има второ ниво на економическата война между Съединените щати и Китай, явно се върви към едно пълно противопоставяне и в този момент ще имаме вече ясно очертани економически блокове. А щом като имаме ясно очертаните економически блокове, те такива ще бъдат границите и на политическите блокове. И оттам нататък вече нещата ще стават все по-неприятни. Защо ще стават все по-неприятни? Защото опита от студената война показва първо, че едно такова затваряне не винаги е благоприятно за економиките на отделните държави. В този период и двата блока минават през няколко доста тежки економически кризи. Ние в България рядко сме чували, рядко ни се говори за економическите кризи на Запада през 70-те -80 и 80-те години. Знаем повече за нашите, естествено, в източния блок, но ги има и те се преодоляват в момента, в който. Се минава към глобализацията. Не, че съм привърженик на глобализацията, но това е момент, в който световната капиталистическа економика получава възможността да освои нови пазари и започва да се развива. Сега се върви в обратната посока. На затваряне, на създаване на нови граници, все събития, които ми се струва, че по-скоро ще доведат до много тежки економически последствия, а оттам и до много тежки социални последствия за хората. По света, между другото, като казах социални последствия, в момента има много големи бунтове в Аржентина вследствие на политиката, която води Милей, но за това ще ви разкажа в някои друг клип. Не съм оптимист за нещата. Поне за сега няма много причини за оптимизъм. Но се надявам все пак, че ще наделее здравия разум. Винаги трябва на това да се надяваме. А много ви благодаря, че бяхте с нас и че ни гледахте в този следобед. Ако искате да ни подкрепите, не забравяйте, купете си книга от Книжен Плах. До скоро!